измами с PCR тестове и ваксини. Европол разби ирландска банда, фалшифицирала PCR-и. В Китай престъпна група е продавала физиологичен разтвор вместо ваксини, който е стигнал до редица страни, но не е ясно кои. Вижте и другите водещи теми днес. След доклада на ОЛАФ прокуратурата разследва покупката на полицейски коли. Докладът вече е част от съществуващо досъдебно производство за търговия с влияние. Наводнени села в Бургаско след обилните валежи. Река Велека преля и наводни странджанското село Кости. Интензивен трафик и изнервени шофьори на автомагистрала Тракия след началото на ремонта при Чирпан. Как да няма да бъркаме пътя? Никакви табели! Никакви табели! Русенец си купи снаряд за 20 лева. Центърът на града беше отцепен за часове. Евакуираха и хората в района. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Във вторник, на 2 февруари. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Нарушенията в обществена поръчка за високопроходими автомобили за полицията, открити от ОЛАФ, се разследват от прокуратурата. От държавното обвинение съобщиха, че докладът е изпратен на специализираната прокуратура в началото на януари и той вече е част от съществуващо досъдебно производство за търговия с влияние, без да уточняват срещу кого. Разследват се данни за евентуални злоупотреба с власт и корупция при обявяването и провеждането на обществената поръчка. Иво Никодимов следи казуса. Добър вечер, Иво. Добър вечер. Какво, в края на какво точно се разследва? Какво се разследва? Да, ти започна и какви са доказателствата? Добър вечер. В края на 2016 година България сключва споразумение за безвъзмездно финансиране за купуването на високопроходими автомобили за гранична полиция. Вследствие на това, в началото на март, както и вчера ви съобщихме, през 2017 година е обявена обществена поръчка, но не за високопроходими, а за автомобили с повишена проходимост. Доставчик е избран на 20 април 2017 година. В този период служебен министър на вътрешните работи е Пламен Узунов. Заради обжалвания, договорът е сключен през февруари 2018. Тогава вече служебното правителство е предало управлението на редовното и вътрешен министър е Валентин Радев. Автомобилите са доставени по време на трети министър, Младен Маринов. Разследването обаче е за провеждането на самата обществена поръчка. Обществената поръчка, която ОЛАФ разследва, е финансирана със средства от Фонд вътрешна сигурност на Европейския съюз по споразумение от края на 2016 година. В приложение към официалния вестник на Съюза е записано, че средствата, които българското МВР получава, е за закупуване на високопроходими автомобили. Те е трябвало да бъдат за охрана на границата и с тях в офроуд условия граничните патрули да могат бързо да достигат групи с нелегални мигранти. На сайта на Вътрешното министерство в началото на март 2017 година е качено обявяването на обществена поръчка. От нея е видно, че е за доставка на полицейски автомобили с повишена проходимост. Поръчката е обявена на 2 март 2017 година по ускорена процедура с мотив завишен миграционен натиск по границата. Така, месец и половина по-късно, офертите са събрани и класирани, а на 20 април 2017 е обявен резултатът. Според ОЛАФ, нарушението в това, че вместо за високопроходими автомобили, поръчката е обявена така, че се доставят автомобили тип SUV. В доклада на агенцията е записано, че закупените коли са от по-стари запаси вместо нови. Докладът на ОЛАФ е изпратен за разследване в специализираната прокуратура. Оттам съобщават, че той е приложен към образувано вече досъдебно производство за търговия с влияние. Така е преценил наблюдаващия прокурор и защото има относима разпоредба в наказателно-процесуалния кодекс, който дава тази възможност при извършена преценка и анализ на доказателствените източници.
В доклада си ОЛАФ отбелязва, че по време на тяхното разследване са разгледали цялата документация и са провели събеседвания с всички ключови участници в процедурата. Според агенцията има данни за извършено престъпление от служители в МВР, които чрез злоупотреба с власт са ощетили финансовия интерес на Европейския съюз. Знаете, че с последните промени в НПК, докладите на ОЛАФ, както между впрочем и ревизионните доклади, на орган, да кажем на един орган по приходите в лицето на НАП, вече имат доказателствена тежест и могат да бъдат приобщени в материали по касателно досъдебно производство. Разбира се, те подлежат на анализ, на проверка, на оценка, наред с останалите доказателства. От прокуратурата съобщават, че по доклада на ОЛАФ предстои събирането на още доказателства и ще бъдат прецизирани вече повдигнатите обвинения, поводеното от преди разследване за търговия с влияние. Единственото такова досъдебно производство с двама обвиняеми, което се води в спецпрокуратурата, е това срещу секретаря на президента Пламен Узунов и бизнесмена Пламен Бобоков, заради SMS и чат кореспонденция между двамата, станали известни в края на миналата пролет. От прокуратурата не потвърдиха, но и не отрекоха, че именно по него са приложили и доклада на ОЛАФ. Нека да не навлизаме повече в подробности. По повод намесването на името на Пламен Узунов от президентството излязоха с позиция. В нея се казва, че настояват за пълното изсветляване не само на тази съмнителна доставка на автомобили за МВР от правителството на Бойко Борисов, но и за проверка на изразходваните милиарди левове през последните години, включително в случаите, когато обществени поръчки не са провеждани. Отбелязват, че периодично тиражиране на внушението, че като служебен министър Пламен Узунов е сключил договор за доставка на 290 високопроходими автомобили за МВР, няма да го превърне в истина. Припомнят също, че тази информация е тиражирана още през пролетта на 2019 година и в разрез с истината. От президентството твърдят, че процедурата по закупуване на автомобилите е стартирана през есента на 2016-та от второто правителство на премиера Борисов и е приключила с подписването на договор 10 месеца след изтичането на мандата на Пламен Узунов, по време на третия кабинет на Борисов. Според президентството, заради противоречия в посочената в договора дата за доставка на автомобилите, Европейската комисия е информирала МВР, че при сключване на договора за страната ни може да последва финансова санкция. А тази препоръка Вътрешното министерство било пренебрегнало. Позиция разпространиха и от ГЕРБ. Според нея, ОЛАФ разследва подготовката на процедурата по обществената поръчка и промяната на заложените в споразумението с Еврокомисията критерии за доставка. От ГЕРБ акцентират, че по времето на служебното правителство тези критерии са променени от доставка на високопроходими автомобили на такива с повишена проходимост, които не отговаряли на европейските стандарти. От ГЕРБ отбелязват още, че промяната на тези критерии е нарушението, което е предмет на разследването на ОЛАФ. Според управляващата партия, какви са били мотивите за тези промени, трябва да се установи от компетентните органи. ГЕРБ отбелязват, че МВР е нямало как да не подпише договора в началото на 2018 година, защото преди това поръчката е била обжалвана и потвърдена и от КЗК, и от вас. Допълват, че законът не предвижда възможност за отмяна на влязло в сила решение, потвърдено включително и от българския съд. От Европейската комисия днес съобщиха, че ОЛАФ са препоръчали на комисията да предприеме мерки по възстановяването на близо 6 милиона евро в бюджета на Европейския съюз, което означава, че в скоро време България ще получи и нотификация за съответната финансова, за съответната финансова корекция. За действието на разследването е информирана и Европейската прокуратура. Това може да се окаже и първото досъдебно производство, което ще разследват у нас делегираните европейски прокурори, тъй като злоупотребата с средства на Европейския съюз е именно в техните правомощия. Иво, благодарим ти, Иво Никодимов, за разследването след доклада на ОЛАФ. За осложнената обстановка сега, наводнени села в Бургаско след обилните валежи. Река Велека преля и потопи странджанското село Кости. Има евакуирани хора, обявено е частично бедствено положение. Затворен е пътят между Синеморец и Резово. Село Димчево остава трета седмица под вода заради скъсана дига на река Факийска, чието ниво отново се вдигна. Ситуацията обобщава сега Давид Сукнаров. Yeah.
Това е първият етаж от къщата на семейство Желяскови. Водата, след като река Велека с нощи преляла, е стигнала чак до таванът им. Това е една от общо 40-те наводнени къщи тук в село Кости. Цял ден хората се опитваха да отводнят домовете си. Повече вижте в репортажа. Вижте за какво става въпрос. Това са 4 стаи. Цяла нощ Златин Пушев прекарал в колата си, след като водите на река Велека придошли и наводнили дома му. Някъде между 1:30 през нощта започна да идва така с бързо темпо. И аз излизам, успях да излезна навънка и цяла нощ в колата. И някъде сутринта вече към 6:30 започна да се изтича. Заради придошлата вода, която стигнала над 2 метра, в дома си останало блокирано и семейството на Ангел Язов. Те от снощи не могат да излязат, са вътре, не са евакуирани, останаха вътре, нали, в къщата. И водата стигна, първи етаж го, целият първи етаж беше залят с вода. Положението е много зле. 40 къщи в село Кости са наводнени. Собствениците на най-застрашените са били евакуирани още с нощи. Хората бяха изведени и няма опасност за живеещи. Къде нощуваха изведените при? Имаше приблизки природнини, настанени по домове и така. Част от хората и тази нощ ще нощуват при съседи, докато водата не се оттече напълно. Наводнено е единственото заведение в селото. Почти всяка година това се случва. Това за 20 продължение на 20 дни, това е второто такова обилно наводнение. До неделя бяхме тук, всичко изчистихме, изхвърлихме и сега това е второто за 20 дни. Ако така продължава, то просто вижте, когато всичко се руши. Тежка остава ситуацията и в село Димчево, което вече трета седмица не е отводнено, а след обилните валежи с нощи водата се е покачила. Днес геодезисти на напоителни системи направиха замервания, като се обмисля да се пробие дигата на река Факийска, откъдето да се изтече придошлата вода. Наводнените къщи в селото са над 20. А в област Кърджали язовирите са на ръба на капацитета си след вчерашните дъждове, а реките са пълноводни. Пороите предизвикаха свлачища, наводниха сгради и оставиха няколко населени места без ток и вода. Над 100 литра на квадратен метър дъжд се изсипаха за няколко часа в района на Кирково. Реките преляха, а стари свлачища се активираха наново. Като това в село Орлица, където една от къщите вече е напълно необитаема. Още преди години са поискани средства от държавата за укрепване, но и досега не са отпуснати. Има предварителна съгласувателна процедура от страна на областна администрация. Ние извършваме своевременно, но преценката е на Междуведомствената комисия. Няколко населени места в област Кърджали останаха без ток и вода. Екипите на ЕВН работят за възстановяването на далекопровода от 20 кВ, където е захранването на помпата в половината община, която снабдява тази помпена станция. Въпреки че водата започна да се отдръпва, все още реките са пълноводни. Наблюдават се общо взето всички така наречени критични места, където опита през годините е показал, че има опасност от преливане. Язовирите от каскада Арда също са пълни. Язовир Кърджали има 14 милиона кубически сантиметра свободен обем, намалява притока. Работят турбините по подобен начин в язовир Студен кладенец. Там нивото е по-високо. Отворени са 3 от 7-те изпусквателни клапи. Нови сериозни количества валежи в региона не се очакват. Започна ремонтът на над 16 км отсечка от магистрала Тракия. Той тече едновременно и в двете платна, между връзката с магистрала Марица и пътен възел Чирпан-Исток. Създадена е временна организация на движението. Десислава Петкова ще ни каже каква е организацията и има ли проблеми за шофьорите. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Да, днес сутринта в 7 часа, когато бе затворен участъка, имаше проблеми. Десетки бяха шофьорите, които се объркаха. Може би от мъглата не са успели да видят указателните табели. Над 250 работника и 200 машини бяха днес тук на трасето. Ще бъде подменен целият асфалт по тази отсечка, като за всеки половин километър се прецизира поставянето на нови пластове, които се изготвят по специална рецепта,
както казахте, създаден е обходен маршрут, по който да преминават автомобилите по време на ремонта. В посока Бургас движението се отклонява на пътен възел Плодовитово, а на пътен възел Черпан-Исток се включва отново в автомагистралата. В посока София автомобилите се отклоняват на възел Черпан-Исток, преминават по пътя Черпан-Плодовитово и се връщат отново на Тракия. От автомагистрала Марица в посока Бургас автомобилите се качват на автомагистралата и при пътен възел Плодовитово се отклоняват през Плодовитово по околовръстния път на Черпан и на пътен възел Черпан-Исток се връщат отново на автобана в посока Бургас. По каква технология ще бъде извършен ремонтът и в какъв срок ще приключи той, да видим следващия репортаж. Трафикът днес по обходните маршрути бе интензивен. Десетки шофьори не видяха указателните табели и се объркаха. Пътуваме за монтаж, но пътя са го затворили. Как да няма да объркаме пътя? Никакви табели. Никакви табели. Хващаш пътя за Истанбул, на манастира обръщаш, тръгваш пак обратно за Пловдив. И сега пак обратно тук за Истанбул. Никакви знаци. Това е срам и позор. В Европа сме. Скоростта в участъка, чийто ремонт започна дълго време, беше ограничена до 90 км в час заради вълните по асфалта и дълбоките коловози, които се бяха образували. Отсечката е открита през 2006 година и 14 години по-късно е силно амортизирана. Според статистиката на Института за пътна безопасност за последните 5 години тук са загинали 16 души. Стартиралия ремонт ще подобри цялата пътна конструкция, като ще се използва метода на студено рециклиране. Разбиване на горната част на магистралата 30 см, впръскване на активно вещество на основата на цимент, след което започваме с нанасането на новия асфалт, маркировка, СПО и приключваме с ремонта. Използваме различни похвати спрямо конкретните участъци, различни инженерни методи за гарантиране на една устойчива магистрала, уразмерена на сегашния трафик. Контрола, който трябва да бъде изпълняван върху конкретния начин за направа на студено рециклиране, е безкомпромисен. Ремонтът на отсечката ще струва 70 милиона лева за двете посоки. Трябва да приключи в краят на март, но това зависи и от времето. И за един куриозен криминален случай, 32-годишен бургазлия открадна такси във Варна, но го заловиха в Шумен. Бил е другиран и с отнета преди година шофьорска книжка. Още от Здравка Русева. Мъжът е задържан край Шумен тази сутрин към 7 часа. Преди това обаче минал край два полицейски поста, без да се подчини и да спре. Край на екшена слага трети полицейски екип, който успял да го спре. При тест с дръгчек е отчетена положителна на метамфетамин проба. Докато карал другиран с висока скорост гъстата мъгла по автомагистрала Хемус, 32-годишният мъж е създал опасност и за други участници в движението. Шофьорът има и предишни нарушения. Не е представил документ за управление на моторно превозно средство и след направената справка е станало ясно, че водачът е с отнето свидетелство за това, че през месец февруари миналата година е отказал да бъде тестван за шофиране след употреба на наркотични вещества. Късния след обяд другираният нарушител беше изведен от ареста, за да бъде отведен с полицейска охрана във Варна. Неутрализираха мощна международна престъпна група за трафик на наркотици. За първи път е разбит канал, който се е занимавал директно с транспортиране на хероин към Съединените щати през България. Задържани са 6 души, подготвяли транспортирането на 20 кг хероин с камиони. Става дума за съвместна операция на специализираната прокуратура ГДБОП и на Американската служба за борба с наркотиците ДЕА. Трима българи, двама сърби и лице с българско и македонско гражданство са арестувани за трафика. Според ДЕА, единият сърбин е високопоставен член на международна престъпна организация за трафик и разпространение на големи количества хероин в Западна Европа. Под негово ръководство се подготвила доставката на голямо количество хероин в Съединените щати. Даже едно от лицата, което така го определяме като организатор на цялата схема, през 2007 година е бил прострелян. Прямо него е осъществен в България. Това е била една от основните версии, които е работено тогава, че опита за убийство по отношение на лицето е свързано с трафик на наркотици. Престъпната група за трафик на хероин е действала на териториите на България и Сърбия. Начална точка
на трафика е Република Турция, през България, евентуално през различни страни от Западна Европа, крайна точка Съединените американски щати. До сега не сме имали такъв канал, който да се занимава директно с транспортиране на хероин към Съединените американски щати. Според информацията на ДЕА, хероинът е товарен на камиони в Югоизточна Турция. Местни групи организирали трафика му до Истанбул. Там пък пакетите се разпределяли в камиони за международен транспорт. Според разследването, шофьорите не са знаели, че в товара има пакети хероин. Влизали в България през граничния пункт Капитан Андреево, наркотикът бил разтоварван около Димитровград и Стара Загора. След това бил доставен в депо в София, а оттам пакетите тръгвали към Съединените щати през Сърбия, Унгария и Австрия. На този етап не може да се каже каква част от количествата, преминаващи през страната, са отделени за вътрешния пазар. Задържаните 20 кг хероин на стойност 260 000 евро са само част от пратка. По-скоро подготовката за сделките, които са е трябвало да се случат на територията на страната. При претърсвания и изземвания в жилище и автомобили в различни точки на страната, освен хероина, са намерени 40 000 евро, документи, телефони и други доказателства. Русенец си купи снаряд за 20 лева. Необезопасеният боеприпас вдигна на крак полицията в града. Центърът на Русе остана отцепен за часове, а хората, които живеят в района, бяха евакуирани. Даниела Димитрова допълва историята. 5 часа центъра на Русе приличаше по-скоро на сцена за екшен филм. Полиция и служители на отряда за бързо реагиране отцепиха пешеходната зона, а причината е стар снаряд, който собственикът на този антикварен магазин е купил за 20 лева. Пред екипа ни той разказа, че искал да го задържи като сувенир. Показал го е на свои приятели, които се усъмнили, че снарядът може да е опасен и мъжът подал сигнал в полицията. По-късно на място пристигнаха сапьори от Велико Търново, които изнесоха боеприпаса, за да го обезвредят на безопасно място. Собственикът на снаряда беше пестелив на думи как се здобил с него. Донесъл му го човек до магазина. Не съм го поръчал, случайен човек го носи, продава стари неща. Няма да го уръся. Показал го на свои познати, които казали, че снарядът е с заряд и е опасен. Посъветвали го да потърси полицията за съдействие. Органите на реда предупредили всички хора в района да напуснат домовете си. И не извадиха от имота, за да проведат тази процедура. И то не става веднага, ами с часове. Ими ако гръмни, пак е инцидент. И е проблем и всичко е рисковано за хората. Със сигурност снарядът е можел да избухне, твърди бившият военен Никола Николов. За мен това е снаряд за противотанково оръдие, който всъщност е произведен изстрела, но самия снаряд не е достигнал до целта. Приплъзнал се и е останал без да се взриви взривателят. По невнимание или изпускане или нагряване, този снаряд в затворено пространство ще направи големи проблеми, сигурно и летални такива. Сапьорите изнесоха боеприпаса и евакуираните съседи се прибраха в домовете си невредими. Въпреки това са притеснени, защото не знаят какво може да се съхранява в антикварния магазин. Би трябвало да има забрана и контрол. Такива огнестрелни и оръжие, и боеприпаси. Припомниха си и трагедията във Ветово преди година, когато тротилова шашка се взриви в ръцете на 51-годишен мъж, който складирал в дома си огромно количество боеприпаси. Ако бяха избухнали и те, щяха да заличат целия квартал. Измами с PCR тестове. Европол предупреди, че ирландска банда е замесена в фалшифициране на документите с цел улесняване на пътуванията в Европа. Още от Светелина Йорданова. Ирландската престъпна група действа на територията на няколко европейски страни, като подправя резултатите от PCR тестовете, след което ги продава на пътуващите. Няколко държави в Европа, сред които Ирландия, Германия и Франция, изискват от пристигащите документ, че са отрицателни за коронавирус, за да бъдат допуснати в страната. Измамниците са в състояние да доставят висококачествени фалшификати на сертификатите, съобщават от Европол. Фалшивите документи носят логото на истински лаборатории и изглеждат напълно достоверни.
достоверно. Измамниците действат от летища и продават необходимите документи от дистанция, като ги изпращат чрез приложения за размяна на съобщения на мобилните телефони. Цените им са между 150 и 300 евро за сертификат. Няколко групи в Европа извършват подобна престъпна дейност, като се възползват от тежката обстановка с постоянно променящи се правила за пътувания. Членове на ирландската група досега са арестувани за пране на пари, трафик на хора и наркотици и измами. От Европол предупреждават, че докато обстановката остава подобна на сегашната, и този род измами с продажба на фалшиви документи, свързани с COVID-19, ще продължават. Мъж, продаващ подправен сертификат, беше арестуван на британското летище Лутън по-рано този месец. Френската полиция разкри мрежа с подобна дейност на летище Шарл де Гол в Париж. А Пекин съобщи за фалшиви китайски ваксини срещу коронавируса, които местна престъпна организация продавала на различни държави. Незаконният бизнес се вървял от септември миналата година, съобщава държавната агенция Синхуа. Вместо ваксина клиентите са получавали физиологичен разтвор. Задържани са 80 души и са иззети 3000 дози от фалшификат. Получателите са уведомени, съобщи външното министерство в Пекин, без да уточнява кои са измамените държави. В Китай се използват ваксини на две компании, които се продават и по света. И за още една ваксина, руската Спутник V е с ефективност близо 92%, сочат данните на престижното медицинско списание Lancet. Според експерти, това разсеява опасенията за прозрачността около одобрението на препарата в Русия. Резултатите показват, че Спутник V е сред най-добре представящите се ваксини, наред с тези на Pfizer и BioNTech и Moderna. Пред списанието експерти обясняват, че резултатът означава, че още една ваксина вече може да се включи в борбата с COVID-19. Според директора на института, разработил ваксината, препаратът може да защитава от коронавирус над 2 години. Общо 16 държави вече са регистрирали Спутник V, сред тях са Унгария и Сърбия. А у нас 832 са новите случаи на заразени през последното денонощие. 7,19 на 100 са положителните проби от направените малко над 1000, над 11500 теста. Повече са починалите в сравнение с предишните дни – 97. Излекуваните са 1920. Днес са вакцинирани 1509 души. Така от началото на вакцинацията до сега са имунизирани 42634 българи. А кога ще можем да изберем с коя ваксина да ни вакцинират? Въпреки че личните лекари вече записват желаещи, категоричен отговор за момента няма. От Здравното министерство обясниха, че можем да избираме, когато в страната има количества и от трите вида ваксини. Освен това, задължително ще трябва да се консултираме с лекар. Около 20% от работещите в столичната образователна система са поискали да се вакцинират. На този етап учители, лекари и хората от домовете за възрастни нямат възможност да избират с коя ваксина да бъдат имунизирани. Половината от учителите в столичното 107 училище са поискали и вече са получили първата доза ваксина срещу коронавирус. Имунизираха ни с ваксината на Pfizer, право на избор, никой не ни е попитал. Никой от колегите ни не е имал претенции с каква ваксина да бъде вакциниран на този етап. Албена Димитрова е сред вакцинираните учители. Имам доверие на медицинските специалисти, каквото са избрали. За нас с това се вакцинирахме. Аз съм начален учител и не мога да преценя коя ваксина ще е по-добра. Мариела Пачева е отказала имунизация, защото е преболедувала коронавируса преди няколко месеца. Все още имам антитела, а другото е да имам право на избор коя ваксина да избера. Наистина е редно ние сами да избираме. От столичната здравна инспекция обясниха, че разпределят прецизно двете ваксини налични у нас към специализираните кабинети. Те са с особен температурен режим. Там, където динамиката е по-голяма, предлагаме ваксината на Pfizer, а Комирнати я даваме на болници и специализирани имунизационни кабинети, които имат голям капацитет. От Здравното министерство обясниха за посвета и у нас, че ще можем да избираме между три вида ваксини – РНК, аденовирусна и антигенна. За сега Европейския съюз разполага само с РНК ваксини. Първите количества от аденовирусната на AstraZeneca се очакват през февруари. Когато у нас има количество от различните видове, ще можем да заявим предпочитаната ваксина след консултация с лекаря, който ще я постави.
28% от пълнолетните българи биха се вакцинирали срещу COVID-19, но по-голям е процентът на тези, които не искат. 43%. Това показва изследване на Тренд по поръчка на вестник 24 часа. Близо една трета още не са решили дали да се вакцинират. Сред хората, решили да си поставят ваксина, делът на тези с висше образование е по-висок. Сред основните причини за нежеланието за ваксина са липсата на сигурност, че тя е безопасна за 22% от хората. Много от българите се опасяват от странични ефекти. Противоречивата информация или липсата на достатъчно информация за ваксините също допринасят за това. И за образование днес приключи първият учебен срок. 13% от училищата обаче ще удължат срока с 2 или 3 седмици. Това се случва за първи път, като причината е невъзможността за ефективно онлайн обучение. Заради това и учебната година за всички деца от 1 до 6 клас беше удължена с заповед на просветния министър. Още от Елиана Димитрова. В около 2000 български училища днес приключи първият учебен срок. В 313 обаче той ще бъде удължен с 3 седмици за учениците от 1 до 3 клас и с 2 седмици за учениците от 4 до 6 клас. Така тези ученици ще учат съответно до 23 февруари и до 16 февруари. Причината – онлайн обучението не е било достатъчно ефективно. В столичното 103-то основно училище в ЖК Филиповци още през есента педагогическият съвет е решил. Първият срок за близо 140 ученици от 1 до 3 клас ще бъде удължен с 3 седмици. Решихме 1-3 клас, трите седмици преди коледните и новогодишни празници да използваме за компенсиращи мерки, за наваксване на пропуските, за проектни дейности. Водеха се неучебни часове и затова срока ще завърши на 23-ти за 1-3 клас. Причините за всичко това. Децата са малки, за онлайн обучение имало и технически проблеми. Тока им спира тук редовно, интернета пропада, телефоните се чупат. Учениците от 4 до 6 клас в това училище обаче завършиха първия срок нормално днес. Това ще се случи и за огромната част от българските ученици. За тези от 7 до 12 клас, при които промени няма, и за тези от 1 до 6, които са учили ефективно. За тях утре на 3 февруари е междусрочната ваканция, а на 4 февруари започва вторият срок. Всички ученици, които ще имат удължен с 2 или 3 седмици първи срок, ще трябва да наваксат пропуснатия учебен материал през юни. Да се случи това, с заповед на просветния министър учебната година за всички деца от 1 до 6 клас беше удължена. Тези от 1 до 3 клас ще завършат на 23 юни, а тези от 4 до 6 на 30 юни. За първите годината е удължена с 3 седмици, за вторите с 2. Който не е учил ефективно по Коледа, ще учи през юни. Който е учил, ще използва времето за други дейности. Те ще имат различни занимания, не е задължително да имат екскурзии или да пътуват някъде. В една част от училищата, примерно, ще имат потребност от повече занимания, примерно по български език, и литература, или по математика, или по други предмети. Някъде ще има занимания по интереси. Тази промяна в завършването на първия учебен срок и сложна ситуация в нашето училище се случва за първи път. Предизвикаха я COVID-кризата и обучението в електронна среда. Тема в развитие. Алексей Навални отива в затвора за 3 години и половина. Преди час Московски съд замени условната му присъда с ефективна, както поиска прокурорът. Това стана след продължило цял ден съдебно заседание. Събитието привлече вниманието не само на руската общност. В съдебната зала дойдоха представители на различни страни, сред тях и България. Става дума за политическа акция, реагира руското външно министерство. Силите на реда задържаха над 320 души преди началото на заседанието. Москва се готви за протести. Емилия Запартова по темата. Спецчасти и полиция блокираха достъпа до съда и арестуваха хора. Агенция ТАСС съобщи, че в съдебната зала са присъствали около 20 представители на чужди страни, сред тях Съединените щати, България, Полша, Австрия и Швейцария. През 2014 Навални беше осъден за финансова измама спрямо компанията Yves Rocher на 3 години и половина условно, с 5 години изпитателен срок.
Опозиционерът беше обвинен, че многократно е нарушавал наложената му мярка за неотклонение в подписка. Съда Навални заяви, че явяването му е опит да се всели страх у милиони руснаци и произнесе обвинителна реч срещу Владимир Путин, като отново го обвини, че е наредил отравянето му. Според прокурора, днешното дело е стандартна процедура на замяна на наказанието. Москва е заинтересована от нормализирането на отношенията между Русия и Европейския съюз. Тези отношения трябва да се развиват в интерес на гражданите на Евросъюза, както и на Руската федерация. Готови сме да направим всичко за това. Надяваме се, че такова глупаво нещо, като обвързването на отношенията Европейски съюз-Русия със случая в този център за задържане, няма да се случи. Представител на Руското външно министерство коментира присъствието на чуждестранни дипломати в съдебната зала. Според Мария Захарова, това представлява саморазобличаване на Запада в опитите да сдържа Русия и натиск върху съда. Дипломатите не трябва да се намесват във вътрешните работи на Русия, каза говорителят на Кремъл. Алексей Навални беше обявен за издирване на 29 декември миналата година и арестуван на 17 януари, след като се завърна от лечение в Германия. Отново напрежение в Черно море. Руски изтребител прелетя в опасна близост до американския разрушител USS Donald Cook. Това е поредният близък контакт между руската авиация и американските морски сили в региона през последната година. Повече по темата от Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Търсено ли е това напрежение? Здравейте. Последното близко прелитане на руски бомбардировач до американски разрушител в Черно море от вчера и се е случило в неутрални международни води, свободни за навигация. Сега, за пръв път от 3 години насам, едновременно 3 американски военни кораба се намират в Черно море. Това са два разрушителя, USS Donald Cook и Porter, и спомагателния Laramie, който е за презареждане. Това, което трябва да кажем, че от 2008 година, от събитията в Грузия и анексията на Крим през 2014 година, значението на Черно море за Съединените щати и съюзниците по НАТО нарасна драматично. Техните кораби престояват в Черно море за различни видове учения през годината, но не повече от 21 дни, за да спазят конвенцията от Монтрео. За поредния близък контакт между руската авиация и американски бойни кораби, вижте. Руски Су-24 прелита на метри от американския разрушител USS Donald Cook в неутрални международни води в Черно море. Тези доближавания на съперничещи си въоръжени сили до голяма степен крие риска от военен инцидент. Шести американски флот, базиран в Неапол, съобщи за инцидента. Бойните кораби са част от флота и адаптираното присъствие на НАТО в защита на съюзниците от Черноморието. След 2008 година, след инвазията на Русия в Грузия, НАТО обърна повече внимание на Черно море, поради което имаме и повече съответно присъствие на не само американски кораби. Румъния прие 6 испански изтребителя по мисията Air Policing, както и координационен център. Турция има силен флот. България и Украина се възползват в по-голяма степен от американското присъствие, според експерти. Двата американски кораба бойни, които сега са в Черно море, надвишават многократно бойните способности на целия флот на България и Румъния взети заедно. Активното присъствие на НАТО и Съединените американски щати в Черно море обаче провокира руска реакция. През август, юни и май руски изтребители Су-30 и Су-27 придружиха последователно американски стратегически бомбардировачи Б-52, Б-1БС и самолета RC-135. Русия, особено след анексирането на Крим, е много агресивна във военно отношение в Черноморския регион и това е проблем, както е проблем и напрежението в източното Средиземноморие. И този проблем трябва да бъде решен на масата на преговорите. НАТО констатира със загриженост, че Руската федерация засилва военното си присъствие в широка зона около Черно море. Реалността е такава, че ставаме свидетели на увеличено военно присъствие на Русия от далечния север до Балтика, Черно море, Близки изток и Северна Африка. И това е изключително тревожно. Преди дни правителството ни гласува програма за отбранителните способности до 2032 година, според която Черно море запазва конфликтния си потенциал, като е малко вероятно намирането на трайно решение на украинската криза, а Руската федерация ще се стреми да поддържа променения след 2014 година в нейна полза военно-стратегически баланс. През последните години полетите на руската авиация в близост до въздушното пространство на съюзниците, в частност на България, налагаше вдигането 3-4 пъти седмично на една двойка български МиГ-29. След разговори на високо държавно ниво, впоследствие тази практика беше значително редуцирана. Също благодарим ти, Александър Марков, за поредното напрежение в Черно море. От вчера светът гледа с тревога към Миянмар. Засилени са мерките за сигурност след военния преврат. От съображения за сигурността на служителите, японски автомобилен концерн
преустанови работата на два свои завода в страната. Нарастват призивите за освобождаването на фактическия лидер на Миянмар Аун Сан Су Джи. Тя не е виждана откакто беше задържана. Според представител на нейната партия е в добро здраве и не е местена. В Тайланд пък пред посолството на Миянмар се събраха няколко стотин души, които поискаха освобождаването на задържаните в родината им. И пак у нас, след 5 години разследване, казусът с продажбата на царските конюшни приключи на първа инстанция. Спецсъдът оправда бившия областен управител на София Веселин Пенев и лицензирания оценител на държавните имоти Юлия Цекова. Прокуратурата беше поискала Веселин Пенев да бъде осъден на 7 години затвор за умишлена безстопанственост и неизгодни сделки, ощетили бюджета с над 10 милиона лева. През 2018 година царските конюшни горяха, но палежът, виновникът за палежа, не беше открит. Присъдата не е окончателна. Днес Българската православна църква отбелязва 40 дни от раждането на Исус Христос и почита Божията майка. Държавният глава Румен Радев присъства на литургията на храмовия празник на църквата Сретение Господне в село Добърско. Да приветстваме с добре дошли господин президента и неговите сътрудници, да му пожелаем долголетие и Божие благословение в начинанията напред. Бог да дава сили, да укрепява за полза на нашето отечество България и за слава Божия. Литургията беше отслужена от неврокопския митрополит Серафим. Заедно с президента те посетиха и църквата Свети Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат. Според специалисти, това е едно от първите места, в които създателите на славянската писменост, светите братя Кирил и Методий, са представени на стенописите като светци. Капитан Том Мур, който стана герой за британците с акцията си за събиране на средства по време на пандемията, почина от COVID-19 на 100 години. Сър Мур беше прият в болница преди дни, след като се зарази с коронавируса. Том Мур, който е ветеран от войната, миналата година направи 100 обиколки в двора си, въпреки напредналата си възраст, с благотворителна цел. И така събра 33 милиона британски лири за медиците в страната. Той стана толкова известен, че кралските военновъздушни сили организираха прелитане на бойни самолети над дома му по случай 100 годишния му рожден ден, а повече от 140 000 души му изпратиха поздравителни картички за юбилея. Последен шанс за алпиниста Атанас Катов да покори втория по височина връх в света К2 в зимни условия. Експедицията трябва да приключи към средата на месеца и до тогава се очертава само една възможност за атака и тя сега. Затова утре Скатов потегля директно за лагер 2 и се моли времето да бъде с него в трудния път нагоре. С Атанас Катов се свърза Карина Караниотова. Това е един шанс сега, ако успеем, защото след това го дава крайно разваляне на времето, имам предвид много висока скорост, след 6-ти на 7-ми, 8-ми, 9-ти, 10-ти, една 100 км в час. Аз лично съм изключително щастлив, че лекцията с моя режим на хранене дойде на зимна експедиция и скара 45 дена тук. Видях за това става въпрос, качих до 6650 метра. Така е, че целта е постигната малко или много. Вътрешното ми чувство ми казва, че шансът е много голям. Но все пак имам 21 и знам, че винаги може да се промени всичко. Всяка една секунда. По-добре да се кача директно в лагер 2, вместо да спа тая нощ в лагер 1 и утре да ходя в лагер 2. Ако човек се чувства достатъчно добре и силен, в планината е по-добре да взимаш по-големи разстояния наведнъж. Цялото интервю може да чуете утре сутрин в Денят започва. Дано да е добро времето за атака на К2, а какво още е времето у нас през февруари, ще ни каже Павлета Терзийска. Здравей! Добър вечер! Определено високи температури имаше и днес. 16 градуса беше в София, 18 в Ахтопол. Стойности много по-високи от типичните за началото на февруари. Според по-дългосрочните прогнози, много по-топло от обичайното ще се задържи в по-голямата част от страната поне до 10 февруари, след което се очаква постепенно захлаждане и валежи, и от дъжд, и от сняг. За времето в близките дни, след малко в прогнозата. Времето и спорт след секунди. Още новини търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.